приятели, как сте разбрали от заглавието, ще ви покажа моите парфюми, моите коллекция от парфюми, кремове и това. И също така и това. И това. Аз ще ви покажа пак в клипа. Те за подвижницата на салата. Така, това ще започнем с този крем. Не знам на коя фирма. Доста е... Само. Следващият е този, който мирише адски добре. На Oriflame, да. Но много яко вътре, вижте го. И мирише доста много добре. Така. Доста добре. Този на Арома, ако не се бъркам. Да, Арома. Не знам как се чете. Ето, почти е свършил. Нарочно го направих. Така, сега следващото е този. Мале, как съм го стегнал. В принцип крема е жълт, обаче това тук, вижте, тропа. И вижте, не нацетява. Просто защото това нещо е предпазителна крема. Предпазва кремата. Да, те тая. Така, следващото нещо е този крем, който аз изобщо, ама изобщо не обичам. Ето, даже няма да го отварям. Кремът вътре е розов. Честно е. И мирише на мед, ако не се лъжа. Да. Не стои пред камерата. Така, следващото е... Това, което казах преди малко. Това, което казах преди малко. И това, което е чисто ново и не съм го отварял, даже не знам как мирише, което казах преди малко. Следващите неща са парфюм. Има още един крем, който забравя. Ето го. Това е Нел на Гарниер, това е DAF или DOF, това е Рексона, новото, което изказах, а това е на Шлио тая. И ето го, в принцип е бял, обаче сега не иска да тръгне, защото доста намръзнал от зимата. И още не съм го стъпила. Тръскав. Сега трябва да излезе. Не иска да излезе. Бяло е, по принцип. Честно. Бяло е. Къде сега го оставя? Ето тук ще ги оставим. Следващото нещо е това на фас, което аз често казвам, тези неща съм ги подарила на моя родина. И не всички ги използва, обаче аз ги използвам всички. Те са мои. Само кое не е мое, само... Всичко е мое. Ето така, там до хвато. Следващото нещо е това. На Далчи... Не мога да го прочета. Тук, защото се е изтрил малко и ще да го прочета перфектно. Просто тук малко. Долче на Ана завършва. На Ана. Така се казва втората ми най-добра приятелка. По принцип, няма втората ми най-добра приятелки. Имам само една,
която е. Имам две на второ място, които са Моника и Яна. Така, следващото нещо е това. Опа, аз забравя, че. Ето го, вижте го. Много хубаво. Мирише много хубаво мирише. Добре, значи тук капсне ето това. Мирише много добре. И мисля, че 212 VIP. Да, точно така. VIP. Ето. И не става също маничко. Тършенчета. О, мае. Този е на пътенащата. Ще знам, че говоря много бързо, обаче просто нямам много време. Ето. На Frozen. Розове. И този последния. Мале как. Ето го. Този на Мисчери. И това беше скъпи. Забравяйте да харесате. И се абонирайте на моя канал. Чао! Обичам ви!